Крумовград пише истинска приказка в своята история. Клубът е първия новак в елита на родния футбол, който записва серия от 13 поредни мача без загуба. А архитект на това великолепно представяне е Станислав Генчев. Дойдоха оферти от ЦСКА, от Левски, от Литек за мен. Лично Наско Сираков тогава дойде в Дряново, намериме къде живее и каза, че иска да подпиша договор с Левски. Там може би напрежението е най-голямо. Тези резултати не са случайни. Аз на драго сърце бих станал треньор на Левски. Но към днешна дата няма разговор. Станислав Генчев започва своя път във футбола от родния си град Дряново. И едва 17 годишен подписва договор с един от грандовете на родния футбол – Левски. А историята на трансфера е изключително любопитна. Когато бях на 17 години, Балканиадата на моята възраст, националните отбори се провеждаше в Търново, Севлиево. И аз играех тогава в В-група в отбора на дебелеци. Направихме една приятелска среща срещу националния отбор моите наболи. Аз се представих изключително силно. И тогавашният селекционер Иво Котев на юношеския национален отбор ме покани на следващия лагер сбор, където се селектираха около 50 деца и от тях избираха 18, които да останат в групата за националния отбор. Там също се представих доста силно и дойдоха оферти от ЦСКА, от Левски и от Литек за мен, въпреки че играех в В-група. И аз избрах да премина в отбора на Левски, тъй като лично Наско Сираков тогава дойде в Дряново, намериме къде живея и каза, че иска да подпиша договор с Левски. За мен това беше достатъчно, отбора, който най-много ми искаш, подписах се с него. Генчев направи сравнение. Кога е било по-лесно за един млад играч да направи проби в мъжкия футбол? В началото на века, когато той беше в тази роля, или на юношите в момента? От моята гледна точка, в момента е по-лесно. Конкуренцията, сами знаете, преди години беше изключително голяма. Отборите бяха повече, във всеки отбор имаше много лидери, много добри футболисти. Успехите на европейската сцена дори бяха много по-големи за българските отбори. И според мен тогава беше по-трудно. Не, че сега е много лесно на младите футболисти, но за мое съжаление като треньор все по-малко добри млади футболисти се присъединяват към първите отбори. Не знам каква е причината да се губи нишката между детско-мъжкия футбол и мъжкия. Започват много добре децата и в последствие, когато трябва да навлезнат в мъжкия футбол, се оказва, че са доста изостанали и не са готови за първи отбор. Станислав Генчев е четирикратен шампион на България. Два пъти с Левски и два пъти с Лудогорец. Печели купата на страната с Литекс. Но кой е най-силният отбор, в който той е играл? Шампионският отбор на Левски с всичките звезди тогава, които бяха в отбора, беше изключително силен. Можехме да се противопоставим на всеки един отбор в Европа. След това с Литекс печелих купата на България и излязохме от групите на Лига Европа. Играхме на пролет в европейски турнир. Също много силен отбор в Румъния. Румънският отбор Васлуй беше страхотен отбор. Там станахме два пъти вице-шампиони отново групите на Лига Европа, но страхотни футболисти играли в премиера дивизион, в първа дивизия на Италия. С страхотен отбор Лудогорец. Първите две шампионски титли всички знаете какви футболисти бяхме. Така че много ми е трудно да дам еднозначен отговор. От всичките отбори пазя много добри спомени и ги поставям на едно ниво. Няма по-ценен и по-малоценен успех. Всяка една титла е сладка. Първата ми шампионска титла е за първи път тръпката от успех да вдигнеш титла и купа усетих в Левски. Няма как това нещо да се забрави и да не е сладко. Титлата в Лудогорец, първата, пет кръга преди края, изоставахме с 8 точки и накрая станахме шампиони. Така че също е изключително сладка. Още повече изненадата беше много голяма. Лудогорец беше за първа година в първа лига и никой не очакваше, че ние може да се преборим за титла. При положение, че тогава имаше много силен Левски, много силен отбор на ЦСКА и да се промушим между тези два гранда, да успеем да вземем титлата, се искаше голямо себераздаване от всички в клуба. Станислав Генчев направи още едно интересно сравнение. За кого е по-лесно да получи шанс за развитие? Млад футболист или млад треньор в България? Мисля си, че млад треньор да пробие е по-лесно. Зависи каква кариера има като футболист, какво е показал, когато му се е дало шанс, но аз си мисля, че в момента и доста клубове се интересуват от млади треньори, поручват възможности да ги вземат на работа, така че си мисля, в момента е много благоприятна средата един млад треньор да пробие. А какъв треньор е Станислав Генчев? Аз съм човек, който се интересува и иска постоянно да се развива. Със сигурност съм много по-различен от Станислав Генчев преди 3, 2 или 1 година. Всяка година се старая да прибавям нещо ново към тренировъчния процес, да науча нещо ново, да покажа нещо ново на футболистите. Правя се разносметка за изминалата година, какво съм направил, как съм го направил, къде съм постигнал грешки, къде съм направил грешки, какво съм постигнал, какво мога да подобря. Така че всяка година се старая да бъда по-добър от предната, но като цяло съм спокойно равновесен треньор. Старая се да има комуникация между мен и футболистите, за да могат те по-лесно да разбират идеите, които аз имам.
и заедно да ги оползотворяваме на терена. Когато дойдох тук, започнах с 4 загуби. Отпаднахме от Спартак Варна за купата, въпреки че бях само на 2 тренировки с отбора. След това 3 поредни загуби от Лодогорец, ЦСКА и Черно море. Това не е приятно за нито един тренер, още повече. При това имах 6 мача без успех в Ботев Пловдив, 10 поредни мача нямах победа. Не е лесен период за нито един тренер, но това е момент, в който аз научих най-много. Особено престояме в Ботев Пловдив, за 2 месеца мога да кажа, че съм научил повече, отколкото за една година престой в Локомотив София, примерно, защото там ситуацията беше доста турбулентна. Тук в Крумовград е също, дори и в успехите, аз старая да анализирам грешките, които отбора допуска, да се анализирам тренировъчния процес, какво е можело да стане по-добре и как да го направя, така че всеки един ден работа на футболния терен е помощ за треньора и за футболиста. Първо искам да кажа, че съм късметлия като футболист, работих с най-добрите български треньори, като се почне от Херо, Мари Стоилов, Вили Вуцов, бях помощник на Краси Бълъков, да не пропусна някой, Стойчо Стоев, Ивайло Петев. През всички треньори съм учил, бях футболист при Любко Петрович, при Славолюб Муслин, Дракешеш, Бог да го прости, в Румъния бях при Лопес Каро, който е бил треньор на Реал Мадрид. От всеки един треньор съм се старал да уча, да взема по нещо и късмета, че съм работил с най-добрите треньори, е много голям за мен, защото най-лесно се учи на зеления терен и на практика. Когато виждаш един треньор какво изисква, как го изисква, когато имаш комуникация с него, да го питаш това защо се прави, как го правиш и съответно, нали, да си вземаш и нужните поуки, не само да преписваш упражнения и тактически системи и схеми, а да знаеш всъщност защо се прави и как се прави. И стигаме до магията на Крумовград. Непобедените през 2024-та. Тук обстановката за работа е много благоприятна. Ние сме малък отбор, който за първа година играе в първа лига. Няма никакво напрежение, очаквания към нас. Нито има напрежение от фенове, ръководство, нито има някакви големи очаквания. А отделно от това в отбора има страхотен колектив между футболистите и много добри футболисти. Всичко това са предпоставки отбора да се представя добре, след направена добра зимна подготовка при много добри условия и постигнати 2 победи преди зимната пауза, които дадоха спокойствие и самочувствие на отборите. Резултатите не закъсняха. Аз съм изключително радостен, че отбора показва постоянство. Това е най-трудното нещо в футбол, един отбор да показва постоянство. И това показва, че имаме умни момчета, професионалисти, които се спазват задачите на терена, спазват се изискванията към тях и успяват да постигнат резултати. Тези резултати не са случайни. Чисто тактически и технически отбор е израсна страшно много и аз се радвам, че футболистите се стараят да изпълняват това, което тренираме и това, което е изисквано от тях, което е много важно. Чисто приятелски, аз съм човек, който гледа винаги да има близка дистанция с футболистите, да разбирам техните проблеми, техните нужди, защото все пак това са хора и имат нужда да чувстват разбиране, да показват какво могат на терена, но трябва да има и комуникация с треньора. Винаги гледам заедно да решаваме проблемите, каквито и да са те, за да могат те мен да ме чувстват близък, да чувстват подкрепа от моя страна към тях, всеки един футболист, защото всеки един в отбора е важен. И след това те ми се отблагодаряват с добра игра за това отношение. Отношението и връзката между треньори и футболисти е изключително важно. А докъде всъщност се простират мечтите на Крумовград този сезон? На мен като треньор ми се иска да завършим без загуба. Няма треньор, който да иска отбора му да губи. Аз искам да продължим по същия начин, с добра и убедителна игра и да трупаме точки. Ясно е, че много трудно може да се преместим по-напред в класирането, да станем 5-4. Но нас се иска, точно пък в този момент няма никакво напрежение върху нас, нас се иска да играем добър футбол и да се усъвършенстваме. Със сигурност това нещо им дава самочувствие. Преди малко казах и постоянството е най-трудно постижимо в спорта и в футбола. Това постоянство, което показват е резултатите, които постигаме, им дават самочувствие. Вече без значение в момента срещу кой и къде излизаме да играем, те играят със самочувствие. Това се видя и в матча срещу Лодогорец. Лодогорец в началото на пролетния полусезон е допуснал 3 гола. Ние успяхме да вкараме 3 гола в Разград и да се тръгнем непобедени. И то срещу, може да се каже, спокойно титулярния отбор на Лодогорец. А ние бяхме без 2 наказани футболисти, 2 контузени. Серкан Юсейн беше болен в деня преди мача, беше до последно под въпрос. И тук е момента да благодаря на хората от Лодогорец, които направиха всичко възможно да ни помогнат с лекарска намеса, той да се върне в игра, защото ако не ни бяха помогнали, той нямаше да играе. И на другия ден той се оказа и решаващ футболист с гол и асистенция. Но в Лодогорец постъпиха абсолютно фейерплей и помогнаха, за да може да стане един хубав матч и най-добрият ни футболист да ни липси. Станислав Генчев открехна вратата и ни разкри как лично той подготвя отбора си преди всеки един двубой. Първо, когато завърши матча ни за първенство, първата тренировка правим видеоразбор на изминалия матч, да покажем грешките, които сме допуснали и съответно и хубавите неща, които тренираме и са се получили на матч. След това в първите няколко дни, първите 2 дни от тренировъчния процес наблягаме на упражнения, които помагат за изчистване на грешките, които сме допуснали по време на матча. Третия ден обикновено
затвърждаваме нещата, които са се получили добре. И четвъртия и петия ден са подготовка за противника, с който ни предстои да играем. Тогава правим анализ на противника, анализ на неговата дефанзивна игра, офанзивна, на статични положения и съответно как ние да действаме. Но общо взето гледаме да държим на един стандарт и на един начин на игра, без да се съобразяваме срещу кой къде играем, за да могат футболистите по-лесно да свикнат. Когато едно и също нещо се прави, повтаря, неминуемо това води до подобрение и резултатите не закъсняват, но трябва търпение, защото не всичко може да се получи с една, две или три тренировки. Не всеки футболист може да разбере веднага какво се иска. На тренировка може да разбере, но когато на матч има напрежение, има противник, който се движи, не винаги нещата стават така, както искаме. Но когато това нещо се повтаря на тренировки, по време на матчове и носи успех, футболистите печелят доверие, доверяват се изключително много на треньора, когато виждат, че неговите указания носят успех и нещата се получават по-лесно. Фурора, който Станислав Генчев прави с Крумовград, неизменно води до различни информации относно неговото бъдеще. Той разкри водил ли е преговори с Левски. Първо, точно преди една година, по това време, ако не се лъжа, имаше пак такива подобни писания, че ще ставам треньор на Левски и ще заменям Мари Стилов. Тогава никой от Левски не ме беше търсил, нито имало някакви разговори. Абсолютно същото е към днешна дата. Нито имал някакъв контакт от някой от Левски с мен, нито разговори, нито са ме търсили някой от клуба да питат каква е ситуацията около мен. Към днешна дата няма никакъв контакт между Левски и мен. Още повече и тук е момента да кажа, че е изключително неприятно да излизат такива писания, защото така или иначе в Левски има много голямо напрежение. Неприятно е за треньора на Левски. Аз съм бил в подобна ситуация, когато си пише, че мога да бъда сменен, че друг треньор ще ме смени. Много неприятно това нещо за треньора на Левски, много неприятно е всъщност и за мен и за моите футболисти, защото те всеки ден се интересуват от това нещо, а на нас ни предстоят мачове с важни отбори и със сигурност това нещо ги разконцентрира. Така че бих помолил хората, които пишат подобни неща, нека да има нещо сигурно, когато има сигурно да го напишат, не просто така да изстрелват нещо във въздуха, не помагат нито на Левски, нито на Крумовград, просто това са спекулации към нещата. Сигурно Левски е най-обичаният отбор в България. Аз на драго сърце бих станал треньор на Левски, но към днешна дата няма разговор. А в края на това интервю ще разчупим разговор с серия бързи въпроси. На кого от вашия отбор бихте дали да изпълни решително дуспо в 90-та минута? Алекс Колев е голмайстор на отбора, той изпълнява дуспите, не виждам причина да го сменям. Кой футболист от Крумовград внася най-добро настроение в съблекаването на отбора? Трудно е да откоря само един. Може би Момчил Цветанов се откорява в тази роля. А има ли такъв, който обича да закъснява за тренировки? При мен трудно се случва това, защото когато закъсне един път, получава много голяма глоба. При второ закъснение се отстранява от отбора, така че футболистите не си позволяват да закъсняват. Има ли често глоби към някои от играчите? Когато някой нарушава дисциплината, най-нормалното нещо е да бъде глобяван, за да не се повтаря грешката. Това се прави в името на отбора, не се прави просто да им се вземат парите. След това тези пари естествено отиват за футболистите, като си направят, те решават какво да правят, дали си направят банкет, дали ще ги дарят за някаква благотворителност, но глобите си остават. Вие глобяван ли сте някога? Не мога да се сетя да съм глобяван. Може би един път в Литес, когато Любко Петрович беше треньор, той държеше да тренираме с кори на тренировка. Аз въобще не обичах да тренирам и винаги си ги спестявах. Но един път видя, че нямаме ме глоби. Това може би единствения път, когато съм глобил. Макар и в много ранна фаза на вашата кариера, но футболистът Станислав Генчев или треньора Станислав Генчев е по-добър според вас? Кариерата ми като футболист не беше лоша. Имах 5 шампионски титли, 3 пъти съм носител на Купата на България, вице-шампион на Румъния и на Кипър. Ако това нещо успея да го постигна като треньор, ще бъде изключително голям успех. Така че към момента футболистът Станислав Генчев е пред треньора Станислав Генчев. Знаете ли, че сте един от тримата футболисти в елита на българския футбол, които са вкарвали попадения с 8 различни отбора? Това не го знаех. Знам, може би, че съм единствения, който е играл с 5 различни отбора в финал за Купата на България. А може ли да сетите кои са отборите, с които сте отбелязвали в елита на българския футбол? Левски, Литекс и Лудогорец, Спартак, Варна и Черноморе също съм отбелязвал голове с Монтана и Левски Кюстендил. Плюс не, с Сетър не съм играл в първа лига, само в БЕС, Сетър и в белия група съм вкарвал, така че 9 са отборите, които съм вкарвал в професионалния футбол. И Славия също. Може ли да направите един Dream Team от 11 човека и като футболист, и като треньор, от вратаря до нападателя? Един отбор, не от 22 бих направил, но от 11 не мога, защото кариерата ми е минала през много добри отбори. Като треньор съм бил също и в Лудогорец, където сами знаете какви футболисти играят. Много трудно мога да избера само 11. 22 бих ги, така ще ми бъде доста по-спокойно и по-лесно. Аз съм играл с поне
ако не се лъжа, 6 или 7 футболисти, които са избирани за футболист на България. Само от това като започнем, излишно да казваме и за другите. Добре, като завърша, какво си пожела Станислав Генчев? За какво мечтае Станислав Генчев? Първо си пожелавам аз семейството ми и всички близки да бъдем живи и здрави, да се развивам в футболната ми кариера и да стана шампион на България като треньор. Това е краткосрочната ми цел, а дай Боже някой ден да имам шанс да излезна като треньор и в чужбина, да работя в чужбина, където да постигна успехи.